Сега ще демонстрирам как ще гласуваме с машина. Картата се поставя в долния отвор на машината с чипа нагоре. Отваря се първи екран на машината, на който е много важно избирателя да избере в кои избори ще гласува, с маркиране на полето с надписа «Избори за народни представители» или «Избори за членове на Европейски парламент». С бутона «Потвърждавам» преминава към втори екран, който също го пита това ли са изборите, за които е избрал да гласува. С бутона «Връщане назад» може да се върне отново на първи екран и да промени избора си, но е желателно, ако желая да гласува и двата избора, да избере и да маркира и двата избора, да потвърди своя избор както на първия, така и на втория екран, след което връщане назад няма. Показва се бюлетината за народни представители. Бюлетината е на три страници. С бутона следваща страница и предишна страница се прелистват и трите страници на бюлетините. Може да се гласува за партии и коалиции. Когато маркирате партия или коалиция, можете да гласувате и с преференция. С бутона следващ избор се преминава към към бюлетината за Европейски парламент. Отново могат да се прелистват страниците. Когато се избере гласуване за партия или коалиция, се избира и преференция. С бутона преглед се показва какъв избор е направен и за двата вида избори. Той може да бъде променен, но ако е правилен, се натиска бутона гласуване и се отпечатват и двете бюлетини. Избирателя трябва да изчака отпечатването на бюлетините, без да ги дърпа от машината. Приключването на отпечатването става с звуков сигнал. Вземаме бюлетините, сгъваме ги, член на СИК поставя печат и се пускат в двете кутии за гласуване. И така, уважаеми зрители, Станислав Балабанов е тук при мен. Здравейте, господин Балабанов. За първи път, между другото, в студиото обикновено така разпалено говорим от разстояние. Вие от коларите, аз от тук. Здравейте, добър ден. Да, в това студио за първи път. Да кажа и да спазвам правилата. Станислав Балабанов от Има такъв народ, водач на листата на Има такъв народ за 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив. И на 17-ти. И на 17-ти. Пловдив. Добре. Област. Пловдив област. Добре, как ви изглежда кампанията? Всъщност такъв въпрос ви зададох, влизайки в студиото. Ами от наша страна, от името на Има такъв народ, понеже ние се стремим да сме на терен ежедневно по места с моите колеги, е изключително положително, тъй като си говорим с хората свободно на площада, на улицата, говорим си за проблемите, говорим си за това какво се случи последната една година, какви са техните възприятия и се стремим максимално да ги призоваваме да гласуват, защото това е смисъла на демокрацията по принцип, а и българския народ има това демократично оръжие в ръцете си. Стоят ли си вкъщи, правят услуга на тези, срещу които ние се борим. Обединят ли си, излезат ли на 9 юни, картината може и да е различна. Така, оптимист ли сте? Аз винаги съм бил оптимист, защото ако кажа, че не съм оптимист или нищо не се случва в тази държава, тя на практика е изгубена. Така че продължавам да вярвам в това, че българските граждани са търпеливи, но не могат с лека ръка да забравят това, което им се причини тук в последната една година. Гледайки управление между партии, които са несъвместими по принцип, партия, която се създаде за да разгражда един стар модел, а реши да управлява със същия този модел. Това според мен българите няма да го простят и вече от тях зависи как ще се събудим на 10 юни. Съвместима ли е партия Има такъв народ обаче с тези формации, които видяхме в 9-месечно управление? ГЕРБ, СДС, ППДБ, но и ДПС слагам тук също така, защото подкрепата на ДПС беше много ключова в не един или два случая и момента. Това, което мога да кажа от лично име, от името на партията, която представлявам в момента, ние сме изключително дясно ориентирана формация. Проевропейски ориентирана, т.е. нашите погледи са насочени към Европа, не са насочени на изток. За да мога по-общо да ви отговоря на този въпрос. Иначе в конкретика, разбира се, има... Извинявайте, в този смисъл тези партии отговарят на вашата европейска ориентация. По-скоро на профила на ориентацията ни, но оттам нататък, разбира се, има много нота по пъти. И винаги в предизборна кампания аз винаги съм си задавал въпроса, добре, какво искаме ние като общество? Разбира се, едно общество като нашето заслужава да има стабилна държава, работещ кабинет, който се грижи за българските граждани, изпълнение по политики и така нататък. Ние имаме готова управленска програма с конкретни приоритети, с срокове за изпълнение и по-скоро бихме разговаряли с много по-широк профил от формации,
които българския гражданин отреди в 50-тия парламент, за да видим подкрепят ли приоритетите на има такъв народ. Има ли разбиране по тези политики? Сега, за да говоря предварително с кого и по какъв начин, не мога, защото не знам как ще бъдат разпределени политиките. Но ще имате ли условия? Ваши лични условия, свързани с политики, управленска програма? Е, винаги има условия. Сега не мога да се съглася, че тук се хващам за думи, които се хвърлят обикновено в предизборна кампания. Не мога да се съглася България да осъдни с министър-председател, който така напоследък се набива в публичното пространство като ярка политическа фигура, какъвто е Бойко Борисов. Но пък има такъв народ, за да търси варианти в тази ситуация, по-скоро сме ориентирани към експертен кабинет. Тоест, експерти от много по-широк профил от партии, които да влязат с конкретна задача и да я свършат и да са максимално разграничени от ярките политически фигури. Защото от едната страна, давам ви аналогични примери, стоят Борисов и Пеевски. От другата страна обаче стоят Кирил Петков и Асен Василев. Тези хора нямат място в изпълнителната власт по принцип. Така че да се стремим според мен, да и видим има ли хора? Воля... И двете страни ли визирате, че нямат място? И двете страни, разбира се. И затова по-скоро се стремим към изключване на ярките политически формации в бъдещата изпълнителна власт, за да дадем въобще възможност на България да има стабилно правителство. Иначе какво получаваме? Нови избори, спирала от избори. В един момент българската икономика и българските граждани търсят решение, а не само хвърляне на прах в очите, някое друго извънредно заседание, в което ще им каже, че ви дигнем пенсиите, с което нищо не се случва, нищо не се променя. Трябва да има стабилност, за да може България да гарантира и евроатлантическите си ценности, и геополитическата си позиция, и на практика, чисто практично, стабилността в държавата, връщането на доверието в институциите. Затова казвам, има такъв народ, ще се опита да донесе разума в 50-тия парламент, а оттам нататък, каквото сега покаже в крайна сметка. Тоест, преговори и разговори са възможни с абсолютно всички, които отговарят на вашата ориентация. Възможни са с тези, които българските граждани отредат да влезат. Това аз като първо, български гражданин, примерно, ако питате моето мнение лично, ще бъда изумен, ако от тези, които коментирахме доскоро и които бяха в общо управление, въобще получат доверие. Но всичко зависи от българските граждани. Според те имат моментната социология, виждате какво е разпределението. Абе, аз се опитвам да не вярвам на социология, да им вярвам на хората. Ще си говорим отново след 9 юни. Да, тогава ще бъде най-сигурно. Но въпреки това задавам тези въпроси, защото избирателя е хубаво да има предвидимост. Знам, че политиците не ги обичате, защото е рано преди да има резултати, но в крайна сметка поне да знаят какво да очакват с вас, а не след това да идва време за обясненията, защо ние управляваме с този, когото наричаме по един и друг начин. Това не го насочвам единствено към Продължаваме промяната Демократична България, към всички, защото сме виждали много неща. Вашите приоритети, три на брой ми посочете, такава ни е рамката, с какво ще започнете и какво споделяте на избирателите на конкретните? Те са повече, но айде да се спрем на три основни, според мен, които ще свършат наистина практична работа към обществото. Първо ще спрем безконтролното тегляне на външния дълг, защото в момента е над 20 милиарда. Тоест тази опасна финансова политика на Асен Василев, в момента външния дълг е над 20 милиарда. Как ще балансирате? Откъде? През бюджета. С експерти, които наистина разбират от финанси, за да се контролира и да не се хвърля прах в очите, защото Асен какво правеше? За да излезе 3% дефицит на хартия, тегли външен заем, за да му покажат сметки, че там пише 3% дефицит, всъщност не е толкова. Вие какво, за да се контролира инфлацията в държавата, нали, ще спрем това безконтролно хвърляне на пари в държавата. Тоест, тук днес ще ви дигнем пенсиите, обаче само днес. Вие днес няма да го почувствате, инфлацията ще ви изяде парите. Балансиран контрол през бюджета и, разбира се, като говоря за бюджет, един от много тежките проблеми в държавата, демографската криза, защото сме млади хора, аз и вие, а изчезваме като нация. Това е по статистика на НСИ. Не знаете какво тежко клише в предизборните кампании се превръща демографската криза, която е огромен проблем? Ние имаме конкретно решение. Първото нещо, което ще направим в 50-тия парламент, е да стимулираме младите семейства, като им облекчаваме кредитите за първо жилище, защото знаете колко струват жилищата в София и вече и в по-големите градове в държавата. Знаете, че всички млади хора, почти всички са на кредити, за да могат да си го позволят това нещо. Да спрат да мислят за тези неща, ще се опитаме да им ги облекчим, за да могат да мислят за хубави неща, да създават деца, да ги отглеждат и да ги възпитават в едно нормално българско семейство. Ще ги освободим от данъци, но тази практична насоченост ще бъде само за тези, които работят и учат.
за да може наистина да стига до тези хора и наистина да е балансирано, а не просто да изграждаме едни бъдещи избиратели, които са готови после да ти върнат жеста. Как ще, откъде ще компенсирате тогава? От коя група ще компенсирате това, което ще спестите на работещите училища? Нали, това вече ще е конкретен експертен разговор по отношение на финанси. Тук ще говорят експертите, за да може да се види къде в една бъдеща актуализация или в един нов бюджет, който ще стартира от следващата година, могат да се намерят тези средства. Могат със сигурност да се намерят тези средства, ако се контролира правилно на бюджета. И третото основно нещо е, то е фундамента в държавата в момента, тъй като то е нарушение противоконституционен. Говорим за конституцията и най-важния закон в държавата. Ще търсим мнозинство, колкото и да е сложно, за да поправим тази вредна конституция. Защото слушам предните ви гости, че говорят по политически теми в момента решение на служебния кабинет, само че това е следствие вече от глупавите промени в конституцията, които направи Христо Иванов и продължаваме промяната декември месец. Тоест, в момента гледаме един политически кабинет на база вредните промени в Конституцията. Виждате, че парламента не може да го контролира. В каква позиция искате да върнете Конституцията? Как да звучи тя в случая? Ами, основните базисни неща и независимостта на институциите ще я върнем през Конституцията, защото в момента те се опитаха да слеят институциите в едно с тези промени. Отделно служебните кабинети отново ще трябва да се върнат под правомощията на независима институция като президентство, за да не спадаме пък в политически зависимости на по-силната политическа партия на днешния ден, която може да си позволи да има такъв служебен кабинет. Всичките тези неща, разбира се, тук мога да влизам в детайли по отношение правосъдна и съдебна реформа. А между другото, като говорим за реформи, ако си спомните и видите реално фактите на база съдебна реформа, заради има такъв народ, имаше две конкретни промени в тази съдебна реформа. Закриването на спецсъда и спецпрокуратурата. Ето две неща, които има такъв народ направи и ги приключи в името на това да се бори. Не беше ли продължаваме промяната демократична България? Не има такъв народ в предни парламенти с предложения и с ефект. Когато бяхме първо в политическа сила, това се добре. Случи. Какво продължаваме стана промяната, не се бяха създали още. Какво става с правосъдната реформа в правораздавателната ни система? Нищо, мисля. Нищо, разбира се, нищо. И защо? Това е, и тук трябва да питате Христо Иванов, какво става, защото той умишлено мълчи, пък се пъчат по време на предизборна кампания и си бият гради, че едва ли не вървят по пътя на съдебната реформа. Вие имате ли визия как да се продължи този процес? Ние имахме една конкретна визия по отношение на Конституцията с конкретно предложение. Сега тук се сещам, например, виста главния прокурор да се избира пряко от хората. Пряко от хората. Точно така, за да има по-голяма представителност, за да може тази личност да е представена от обществото, а не от джуджета и феи и разни приказни герои, които в момента, ако му погледнете лицето, той е също като на този, който в момента се опитва да го играе политик, ма забрави, че толкова дълги години беше слуга на тези, които го контролираха отзад. Ето срещу това се борим, а в момента виждаме една фалшива монета с две страни. Едно минало на постната пица, в което българите живееха 12 години, и едно настояще в последните на 2-3 години, в което вие, освен кеш и такива и такава лексика, улична лексика, дали чувате в момента? Аз се задавам с моите колеги, си говорим в телевизията, защото сме и колеги журналисти. Сега и обсъждаме какво се е случило и си казваме, как бе една година управляваха, какво направиха за хората. Значи ежедневно беше смяната на регулаторите, кой как ще овладява регулаторите. Всичките тези отвратителни записи в момента, там, които се хвърлят, показва истинското им лице. Преразказите са няколко. Един е на Продължаваме промяната демократична България, другия е на ГЕРБ СДС. Затова ви питам като странични наблюдатели, по-скоро били в опозиция в парламента за правораздавателната система и това, което предстои. На идеята главният прокурор да се избира от хората, от всички нас. Това как може да се случи? Много накратко ми отговорете, защото сме на финал. Чрез избор на главен прокурор. Мисълта ми е как се променя. Президент, така ще се избира и главен трябва прокурор. Трябва да се разпише някъде като механизъм. Ще се разпише като промяна в Конституцията. Конституцията това, трябва това да засегне. И това беше наша идея. Да залегне, те не потърсиха въобще мнението тогава на Има такъв народ, защото бяха в стаята на Певски. И като говорите за преразкази, нали, и такива разкази от двете формации, те всъщност седнаха заедно и написаха един роман с ужасен край, от който трябва да се събудим на 10 юни. Защо според вас, последен въпрос имам, защо според вас ви пакетират политически наблюдатели като възможна конфигурация с ГЕРБ, СДС и ДПС? И възможна ли е за вас такава конфигурация?
Те винаги са ни пакетирали. От създаването ни като политически субект в държавата и политическа формация винаги говориха. Те сега тук дългата ръка на ДПС. Те тук са разбрали. Те са патриоти. Видях, че има такъв народ. Последните три години остана единствената последователна формация. Да, стартирахме разговор с вас днес по темата за това, че чисто базисно общата ни европейска ориентация е една и съща, така или иначе. Това дава възможност за разговори по политики. Но те трябва да разберем, готови ли са да приемат политиките на Има такъв народ. Целият спектър от тези партии, не само ГЕРБ и ДПС, говоря и за Продължаваме промяната Демократична България. Защото ако им изключа лидерите на тази формация, аз съм практичен човек. Във всяка една формация има добри експерти, които заслужават внимание и могат да помогнат. Тоест, експертен кабинет, да, възможно е такава конфигурация. Ми да, ние се стремим към такова, ако въобще е възможно да има редовно правителство. В противен случай ще гледаме как някои хора не зачитат базисни, как да кажа, геополитически неща, които България е приела още преди години. Те първо ще видим на 9 юни какво ще отреди българския избирател. Казвам го почти всеки ден това изречение. Господин Балабанов, на финала може да се обърнете към избирателите и да кажете номера на вашата бюлетина. Уважаеми български граждани, то все ни дават тази възможност телевизионните студия в момента да се обръщаме към вас. Аз съм сигурен, вие вече знаете на база това, което ви се случи в последната една година. Изберете сами, искате ли го този същия модел на управление и тези лъжи да ви се случи след 10 юни или искате нормални хора като вас в политиката. Ние от Има такъв народ сме такива. Номера на бюлетината е едно. Аз винаги ви казвам, че вие сте номер едно. Излезте и гласувайте и ги да кажете на 9. Успех, господин Балабанов, в надпреварата за българския парламент. 50-ти поред. Продължаваме напред, уважаеми зрители.